Савович вече напълно възстановен от тежката травма в кръста, която го извади за месеци от терените. Въпреки присъствието на Мануел Шоу, който с прекрасния завършващ удар срещу Спартак Варна изхвърли Соколите от турнира за националната купа. Състава на Арда, които могат да се нагърбят с изпълнението на тези статични положения, било то да центрират или да отправят удар. В случая най-вероятно ще видим центриране, точно така, ето го и него. Удар с глава и гол! 1-0. Малко неочаквано, Алекс Петков беше оставен съвсем сам в наказателното поле и с глава прати топката зад Бубакар Гае. Така централният отбранител открива резултата в 6-та минута. Алекс Петков, който пък не сбърка. Виждаме много хубав удар с глава, прати топката в далечния ъгъл на вратаря на Локомотив, който нямаше как да реагира, тъй като Алекс Петков надскочи персоналния си пазач в този случай. Алан Диас е големия грешник за домакините, разбира се. Последователно Зверея, Черноморе и Етър. Квотата бе за Лига Европа. След въвеждането на Лигата на конференциите, след отчаяващо ниския коефициент на България.